Така, здравейте хора, добре дошли в днешното супер яко видео. В днешното видео няма просто да, смисъл ще отваряме лъки блокове с Наско пак, но ще правим лъки блок рейс. Смисъл, който отвори най-рядкото нещо, той е печели. Така, първо започваме. Насе. Така. Аре бе. Добре. Първо започваме с горния етаж. Нали, първо започваме с митик лъки блоковете. Отваряме го на 3, 2, 1. Майко, това е Cyber с тако 3. Плиз, дай нещо. Плиз, дай нещо. Добре. Добре, да се надяваме, че на нас ще му даде най-тъпото. Давай. Насе. Какво правиш? Давай. Отваряй. Добре, хора, Наско отваря, да видим. What? Не бе, бро. 1-0 за Наско. 1-0 за Наско. Добре, хора. 1-0 за Наско, трябва да се стегнем. Но сега той ме води. Започваме с готлеки блока. Да видим. Плиз, дай нещо. Дай нещо, бе, брат, стига, бе! Добре, хора, не започваме добре. Да, бе, отвори тос. Добре, 1-0. Найс, хора. Добре, сега. Това, между другото, отваряме общо 28 лъки блока. Къде си бе, Насе? Къде отиде този човек? Ето. Така. Сега отваряме другия готлеки блок. Да видим. И да видим, моля, че са, бе, брат, защо само най-тъпите неща? Не, той е леки блок рейс е доста зле, хора, доста е зле. Той отваряй. Блок рейс. Да, окей, бе, бро, добре. Да, 2-0 за Наско. Да, окей. Добре, сега, това са загряващите блокове. Ела, бе. Не, бе, какво правиш? Що ти първи отваряш? Добре. Лос тако леки блок, но са падна третото третото най-нерядко. Сега ставаме лос тако леки блок на 3, 2, 1. Отварям. Няма да гледам, хора. Абе, бро! Стига, бе! Как така само на мене най-тъпите неща? Защо? Не, бе, брат, защо, бе? Колко стана? Ох, майко, то е 3-0 за Наско, бе. Отваряй тос. То е 3-0 за Наско. Не. Да, сега ще отворя. Добре, чихлахинис. Имам шанс. Отваряме тако леки блок. На 3, 2, 1. Ай, хора. Основно май холд спасител. Предитвам. Добре. Найс. Най-накрая 3-1. 3-1. Майко. 3-1. Добре, отваряй тос. 3-1. За Наско. Добре, защо най-тъпите неща? Добре, пак лоши кълхинис. Найс. Добре. Аз имам ли някакъв друг тако леки блок? Дай на горния етаж. Дайте на горния етаж, хора. Добре, аз отварям лос тако. Лос тако леки блок. Добре. Аура. 3-2. 3-2. Айде, дойде ми аурата. Нещо добро да ми се падне. Или то не е много добро да има. Се тая. Отваря ето и тако, Наско.
Добре, отваряйте и тако. Най-накрая Лоско Карачас. Добре, мигачито. Опа, аз пък мигачито. Къде учите този човека? Ето. Аз отварям админ леки блок, да видим. 3, 2, 1, да видим. Няма гледам. Бре, това като цяло. Да! В смисъл 3 на 3. Това е третото най-нерядко. А на нас му се падна второто най-нерядко. Найс, 3 на 3 хора. 3 на 3. 3 на 3. 3 на... А, не, чакай, не. Не бе, не той, не... Аз се обърках, бе, хора. Аз се обърках. Добре, нищо. Важното е, че му даде. Не бе, не той, бе, Насе. Не бе... Нищо. Нищо, хора. Къде учили, бе, Насе? Насе. Наско. Да, бе. Идва. Отваряме. Добре, was admin, да. Майкъл. Was admin. Тук цял на Наско. Какво му даде, бе? То му даде на Наско. Тук какво стана? Какво му даде на този човек? Не си спомням кому даде. Защо го селна, бе? Майш 4 на 3 за мене, ама не съм сигурен. Добре, като цяло окей, да преминаваме. Дай да се качим на горния етаж. Отваряй тези голд стако леки блокове. Стако голд. Стако голд. Айде отвори го. Айде нас отвори го. Най-тъпто. Yes, бе! Най-тъпто му се падна. Добре. Още 4 на 3 за мен. Ма не, в принцип не съм сигурен, така че ми се още да направят 4 на 3. Добре, още 3 на 3. Се тая. 3 на 3. Вече е 4 на 3. Вече резултата е 4 на 3. Майко, това е трагичен опенинг, хора. Това е трагичен опенинг, между другото. Не, наистина. Това е трагично. Аре, бе, късмет. Ох, майко, това е повече от трагично. Добре, на нас му се падна той. Да видим. Аз отварям и аз по админ. Запомни кому му се падна. На мене ми се падна по-добро. На мене ми се падна много по-добро. Yes, 5 на 3 за мене. 5 на 3 за мене. Добре. Всякакъв да отвори. Да, той има следва, окей. Отвори тако. Не, такъв. Такъв отвори, да. Трагичен опенинг, между другото. Не, наистина. Това е много трагично нещо. Това смисъл, дай просто да ни... Тъй като ти изчезне. Ето го. 3, 2, 1. Los burritos. Shit. Брат, защо? Добре, бе, хора. Как така от общо 28 леки блока нищо добро не е дал? Нещо. Даже не съм сигурен кога. Не, това. Той е доста трейдове. Дай това. Добре. Да видим. Не, хора, сами се прави пълен ташак с нас. Как така? От 28 леки блока нищо добро не се падна. Не. Аз отварям... Тоя. Аура. 6 на 3 за мене. 6 на 3. 6 на 3. Аз какво се радвам? То е трагичен опенинг, хора. Трагичен опенинг.
Айде, отвори и тако. Това наистина е... Но, майко, защо само това, бе? Защо да е нещо хубаво, бе? Ще има много панинко. Но, хора. Добре, последен год, леки блок. Къде? Да ето. Добре, 3, 2, 1. Последен леки блок, да видим. Да видим. Да. Хора, няма ми късмет с Наско. Не. Ти ще глъша се, повече никой не отваряме леки блокове. Ами отваряй си финалния леки блок, давай. Отваряй си го, давай. Да видим. Окей. Не. Това е просто трагично. Чакай, той какво отвори? Да, Карло, значи... Добре, важното е, че аз успях да победя 6-3 за мен. Наско загуби и така, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Секунда само да ги сел на тези брейнроли. Надявам се да ви е харесало много. Можете да се абонирате за на Наско канала. Нали знаете как се казва? Зандагай. Да, окей. И като цяло май това беше днешното видео. Трагично. Имам последен леки блок. Последен. Майко, давайте. Аурафар. Лоско Карачас. Добре, хора, това е доста добър финал. В принцип, Лоско Карачас не са някакви инсейн брейнроди. Но важното е, че се падна нещо. Хора. Добре, хора, чудесен завърших на видеото. Добре, пне на Наско. Какво направи? Добре, пне на Наско му се падна ето този митичен, много рядък. Той по принцип е малко рядък, ами иначе не е много добър. Нещо друго падна ли му се? Да, нещо друго хубаво не му се падна. На мене ми се паднаха 2 Лоско Карача, с които те не са много добри, да, ама се тая хора. Мисля, това да е днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате, да се абонирате за канала. Аз отворих 2 Лоско Карачас. Просто... секунда само да се ги сместя. Ако ви е харесало, нали, можете да се абонирате. Секунда само да се ги изместя, защото са по-слабички тези брейнроди. Не, по принцип, Лоско Карачас не са толкова лоши, но само да си ги изместя. Ако хора, измести ги, надявам се да ви е харесало. Нали, харесайте и се абонирате. От мен чао!